Кое може да съобразите и да внимавате, когато си взимате домино фреза? Приятели, когато си взимате домино фреза, дори когато е сетов вариант с допълнителните приставки към нея, а не просто плюсовия вариант, трябва да знаете, че самата фреза, това е тази, която е 500, тя идва само с един фрезер, само с петичка фрезер, че идва. И когато вие искате да слагате някакви по-големи дибли, по-големи бисквитки, ще са ви необходими другите фрезери. Затова е много удачно да си вземете ето този комплект, който е стартов пакет 576794 му е номера. Вътре имате различни дибли 10 по 50, 8 по 50, 8 по 40, 6 по 40, 5 по 30 и 4 по 20 пакетчета, които си много кадърно разделени в ето такива органайзерчета, за да не се омешат. Така вие ще си знаете от всеки вид къде ви се намират дибличките и няма да ги бъркате. Допълнително може да си поръчате такива пакети с дибли, когато ще работите с по-големи размери. Задължително за хората, които си поръчват тази машина, мебелистите да избират модела 500. Модела 700 е по-голям и той е за големи дървени сглобки. Та в този комплект имате всички необходими фрезери, четворка, петица, шестица, осмица и десятка. И когато си вземете този стартов пакет, тук ще си имате всичките различни фрезери плюс допълнителните бисквитки и дибли в куфар подредени. Така че ако искате, поръчайте вашата домино фреза още сега от линка в описанието и всички необходими размери бисквитки спрямо вашите нужди можете да намерите на mana.bg. Следите ми във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни видеа.